Слава на Бога, брати и сестри! Нека помним, че всеки един от нас е бил малко или повече варава. И ако не беше Исус, щяхме ние да бъдем на кръста. Но Бог толкова възлюби човеците и нас, Бог, Творецът и Господаря на Вселената, ни обикна нас, лошите човеци, че даде своя единороден син, та никой да не погине, който вярва в Него, и от писаните знаем, че Той иска всички човеци да се спасат, но за съжаление не всички човеци искат да се спасат. Той иска да дойдат при Него и тия, които дойдат, ще бъдат спасени, ще се родат отново. Исус говори на Никодим, ако не се родите отново, няма да влезнете в Небесното царство. Как може стар човек да влезе в утробата на майка си и да се роди? Никодиме, ти си Израилев учител и това ли не знаеш? Роденото от плътта е плът и ще пожене тление, а родение от духа е дух, ще наследи вечен живот. И по този въпрос говори апостол Павел към римляните и искам да ви прочета от 8-та глава към посланието към римляните. 8-ма глава римляните, посланието към римляните. И така сега няма никакво осъждане на тези, които са в Христа Исуса, които ходят не по плът, а по дух. Защото законът на животворящия дух ме освободи в Христа Исуса от закона на греха и на смъртта. Понеже това, което бе невъзможно за закона, поради това, че бе отслабнал чрез плътта, Бог го извърши, като изпрати сина си в плът, подобна на греховната плът, и в жертва за грех и осъди греха в плътта, за да се изпълнят изискванията на закона в нас, които ходим не по плът, а по дух. Защото тези, които са плътски, копнеят за плътското, и тези, които са духовни, за духовното. Понеже копнежат на плътта, значи смърт, а копнежът на духа, значи живот и мир. Защото копнежът на плътта е враждебен на Бога, понеже се не се покорява на Божия закон, нито пък може. И тези, които са плътски, не могат да угодят на Бога. Вие обаче не сте плътски, а духовни, ако живее във вас Божия дух. Но ако някой няма Христовия дух, той не е Него. Обаче, ако Христос е във вас, тялото е мъртво поради греха, но духът е жив поради правдата. И ако живее във вас духът на този, който е възкресил Исуса от мъртвите, то същият, който възкреси Христа Исуса от мъртвите, ще оживи и вашите смъртни тела чрез духа си, който обитава във вас. И тъй, брате, ние нямаме длъжност, обаче ние имаме длъжност, обаче не към плътта, да живеем плътски, защото ако живеете плътски, ще умрете. Но ако чрез духа умъртвявате, телесните действия ще живеете. Понеже, които се управляват от Божия дух, те са Божии синове, защото не сте приели дух на робство, да бъдете пак в страх, но приели сте дух на усиновление, чрез който и викаме Ава, Отче.
Така самия Дух свидетелства заедно с нашия Дух, че сме Божи чада. И ако сме чада, то сме и наследници, наследници на Бога и са наследници с Христа. Та ако страдаме с Него, да си прославим заедно с Него. Понеже смятам, че сегашните времени страдания не заслужават да се сравняват с славата, която ще се открие в нас, защото създанието с нетърпение очаква откриването ни като Божии синове. Понеже създанието беше подчинено на немощ, не своеволно, но чрез този, който го подчини, с надежда, че и самото създание ще се освободи от робството на тлението и ще премине в славата, славната свобода на Божиите чада. Понеже знаем, че цялото създание въздиша и се мъчи досега, и не само то, но и ние, които имаме духов начатък, и самите ние въздишаме в себе си, очакваме осиновлението си, т.е. изкупването на нашето тяло, защото с тази надежда ние се спасихме, а надеждата, като се вижда изпълнена, не е вече надежда, защото кой би се надявал на това, което вижда? Но ако се надяваме на онова, което не виждаме, тогава със търпение го чакаме. Така също и Духът ни помага в нашата немощ, понеже не знаем да се молим както трябва, но самият Дух ходатайствува в нашите неизговорими стенания, а този, който изпитва сърцата, знае какъв е ума на Духа, защото той ходатайствува за светиите по Божията воля. Но знаем, че всичко съдейства за добро на тези, които любят Бога, които са призвани според Неговото намерение. Защото които предозна, той и предопредели да бъдат съобразни с образа на сина му, за да бъде той първороден между много братя, а които предопреди, тях и призова. И които призова, тях и оправда, а които оправда, тях и прослави. И тъй, какво да кажеме за това, ако Бог е откъм нас, кой ще бъде против нас? Онзи, който не пожали своя син, но го предаде за всички нас, как няма да ни подари заедно с него и всичко? Кой ще обвини Божиите избранници? Бог ли, който ги оправдава? Кой он и който ще осъжда? Христос Исус ли, който умря, но още и беше възкресен от мъртвите, който е от дясната страна на Бога и който ходатайства за нас, който ще ни отлъчи от Христовата любов? Скръп ли? Или отеснение, гонение или глад, голота, беда или меч? Защото, както е писано, убивани сме заради Тебе цял ден, читани сме като овце за клане, но не във всичко това ставаме повече от победители чрез този, който ни е възлюбил, понеже съм уверен, че нито смърт, нито живот, нито ангели, нито власти, нито настоящето, нито бъдещето, нито сили, нито височина, нито дълбочина, нито кое да е било друго създание, ще може да ни отлъчи от Божията любов, която е в Христа Исуса, нашия Господ. Амин. Да, може да седнете. Апостола ни призовава да живеем живот в Духа. Напоследък се срещаме с повече млади хора, които са объркани, защото те са били новородени, кръстени, но са се появили учители, които са им казали: няма да се молите в Духа, ще се молите само с ума. Само с ума.
за да бъдем духовни човеци, първо трябва да се покаем, да се променим. Предупредени сме на много места в Божието Слово, че копнежа по този свят, и тук виждаме, води към смърт. Копнежът към Бога води към живот. Тук е проблема на много християни, които след като повярват, биват новородени, кръстени, обаче започва копнежът да ги дърпа към света. Ами ако бех богат, ако имах това, ако имах онова, ако бех се прославил, ако бех еди какво си направил, ако бех се оженил за оная жена, или ако бех се оженил за оня мъж, а се ожених за той или за тая, и така нататък, дяволът дърпа хората, за да ги направи, да ги унищожи. Какво се случва, когато едно дете се роди? Първото нещо в родилния дом чака детето да изплаче. Щом изплаче, то поема дъх и се радват, че се е родил нов човек на света. Ако не сме плакали за греховете си и не сме изплакали пред Бога за нашето новорождение, нашето новорождение е съмнително. Защото ние деца, които не изплачат, те се раждат мъртви. Те са мъртвородени. Трябва да изплачаме за греховете си, но за да стигнем до там, Святия Дух ни води към скръб по Бога. Ние разбираме, чрез действието на Святия Дух, че сме загубени. Загубени сме. Без Бога сме загубени. И Святия Дух действа чрез сънища, видения, откровения, обстоятелства. Около нас загиват наши роднини, близки, приятели, които са силни, богати, изведнъж, оп, няма ги. И той действа на нас, за да разбереме, че сме загубени. И тая скръб по Бога ни води, води към спасително покаяние. Когато изплачаме, когато се покаяме и се новородиме, ние сме едни малки деца. За съжаление, много християни след новорождението си вече се считат за философи, за големи светци и почват да презират другите. И това е масово явление. Ние, православните, ние, педесятните, ние, баптистите, ние имаме това. А Господ иска, както и брата каза, да отидем и да кажем в неделя, слушах благовестия, аз всяка неделя слушам от 8 до 9 благовестия, интересни въпроси се задават. И зададаха въпроси на там свещеника, нека свещеник Василий, не го знам кой е. Има и такива, които се обаждат за кръщение със Святия Дух. За новорождение, защо не се говори? Той казва, ами сега има интернет, има литература, има Библия, има Евангелие, да чете народа, да чете и да се спасява. Обаче водещата казва, не съм съгласен. Не съм съгласен, че народът трябва да чете и да се спасява. Как да се спасява народ? Защото Исус каза на апостолите, така ли им каза? Раздайте им по едно евангелие на хората, па да се оправят. Идете по целия свят и проповядвайте евангелието на всяка плът. Истината е тая, има окръжно в православната църква, че не може да се проповядва повече от 5 минути. И там има свещеници, които казват, ела да го прочетеш, да го видиш. Когато питаме, защо не проповядвате на този народ? Как искате този народ да повярва? Писанието казва, как идва вярата? От слушане, от Божието Слово. Как да слушат, като няма проповедник? Апостолът пита, как да повярват, като не са чули? Как да чуят, като няма проповедник?
Как да чуят? А пък как да проповядват, ако Господ не ги е призвал? И ние често идва и брата и сестри, и на мен ми се случва, че някой път сънувам, че хода по стъкло, разчупени стъкла, бос. Какво означава това? Забравил съм благовестието. Не съм обул благовестието. Забравили сме да благовестваме. Колко е чудно и каква огромна радост изпитваме. Ние се хвалиме с това. В неделя бехме в Пещера, в едно семейство. От 12 до 8 часа говорим. И те гледат с такива очи и гълтат. И ние, айде да се хвалиме. Стойте! Стойте! Абе, давай, закъсняхме да се хвалиме. Ама стойте! Стойте! Народа е гладен и жаден за Божието Слово. Гладен и жаден. Е, обаче сме се капцуловали тук в църквите. Ето виждате колко сме. А тук трябва да бъде пълно. Хора, които да са жадни и гладни, да дойдат, да слушат, да се молиме, да водиме нови души, да се спасяват, защото дявола с неговите агенти работи, ама много усърдно. Много усърдно. Много усърдно. Медиите, интернет, рок-фестивали, сега някаква Иштар. Ние говорихме в съботите за Иштар. Коя е Иштар? Богинята на магиосниците, на магиите, на любовните магии. Богина. Каква богина? Има ли такива богини? Няма, всичко това е лъжа. Един единствен Бог има. Бог всемогъщи, измислени богове. Но за такива богини стоят бесове. И после децата, като излезнат от стадион Левски, ще почнат да чуват гласове. И ще дойдат бащите им тук и майките им ще кажат, ето ми не е добре. Защо му купи майко билет и може би струват по 50 лева един билет, не знам колко е, по 100 лева е имало на черно билети искат. Изпът, по 200, изпът там пред стадиона, за да дойде тая Иштар там. А народа Божий се е затворил, капсуловал се, не смее да излезне да каже две думи на този народ. Човеци, обърнете се, покайте се, за да може да наследите тия преголеми обещания. Преголеми обещания. Кой ще ни обвини? Кой ще ни обвини? Бог ли, който даде своя син заради нас? Кой ще ни осъди? Исус ли, който умря вместо мен? И който свидетелства в небето за мен и за тебе и казва, Господи, дявола ни обвинява. Ето го, той направи това и това. Ето го, той се отклони, това направи. Но Исус застава и казва, Отче, ето аз умрях за него. Моята кръв се пролява за Иван, за Димчо, за Петър, за Георги, за този, за Димитър. Моята кръв е проляна за и там свидетелства. Той ли ще ни съди, който ни защищава и ни пази? Но народа трябва да чуе благовестието. Тук има малко нещо и за това, че не може нашата плът е слаба да изпълни закона. Не, че закона е лош, а ние сме лоши. Ние сме изпортени. Закона е свят, казва Писание. И ние чуваме и се срещаме с хора, които казват, трябва да изпълняваме закона. Със свои сили и без Божията благодат не можем да стигнем до никъде. Защо? Защото Исус казва, всеки, който се гневи на брат си е човекоубиец. Кой от вас не се е гневил? Има ли такъв, който да не е повишавал тон и да не е крещал, да не се е гневил? Нарушили сме. Всеки, който погледне на жена или на мъж с пожелание, вече е прелюбодействал. Има ли такъв, който да го не е направил? Има ли такъв? И всичко това, вързани сме и дойде Исус, за да ни развърже и да ни освободи, да бъдем свободни чрез
Божията благодат. Чрез Божията благодат. И става въпрос сега, ние в онзи ден, нали, се доскахме с един брат и една сестра, адвентисти, и ние сме християни. Кой ви даде право да нарушавате съботата? На мене ми казва, как си посмял да пишеш това в твоята книга? Как си посмял да го пишеш? Аз съм написал, че евреите празнуват в събота. Евреите по целия свят празнуват в събота. Но съм пропуснал да пиша, че и адвентистите празнуват в събота. Няма ги. Християните празнуват в неделя, а мюсюлманите празнуват в петък. И апостол Павел пише, че едни считат един ден за свят, други считат друг ден, па трети пък считат всички дни за еднакви и Бог ги приема. И кой съм аз да не ги приемам? Кой съм аз да не ги приемам? Какво съм написал? Това, което е действителността. Ама папата е отменил съботата на неделя да се празнува. Не знам дали е папата. Ма как може неделя да празнувате? И празнуваме неделя. Защо? Ми защото е възкръснал моят Господ и Спасител. А вие като искате и събота да празнувате, празнувайте и събота. Ако искате мюсюлмани и петък, събота и неделя, празнувайте. Но това няма да ви спаси. Защо? Защото тук пише, че плътта е немощ. Няма да може с плътски усилия да се спасиме. Не можеме. Спасението е даром от Бога, по благодат, чрез вяра в Господа Исуса Христа. Но, казва апостол Павел към евреите, 10 глава, 38 стих, а праведният чрез вярата си ще бъде жив. Той, който счита себе си за праведен, счита, че върши Божията воля, има страх от Бога, няма да бъде жив чрез пазене на това и онова, няма да бъде жив чрез разни ритуали и традиции, които той си въобразява, че с това, че угоди на Бога, но чрез вярата си ще бъде жив. Но има едно предупреждение. Ако обаче се отклони, отклони не от традициите, а от вярата, това го запомнете, защото много хора мислят, той се отклони от традициите, ето не признават това традиция у нас. Ако се отклони от вярата, душата ми няма да благоволи към него. Ако напусне вярата си, ако презре и обърне гръб на Господ Исус Христос, Бог Отец, няма да благоволи към него. Но ние, продължава апостола, не сме от тия, които се отклоняваме, а какво правиме? Вярваме, за да се спасим. Вярваме, за да се спасим. Ние сме свидетели на маса хора, наши братя, сестри, особено младежи, младите, които се отклоняват и се пронизват с много страдания. Верно е, че не трябва да ги връзваме за църквата тук, защото ни е даден примера с блудния син. Един мъж дойде, син, при баща си, дай ми моето наследство и отиде и го пропиля там с блудници и пияници и той чакаше да се върне. Така и Бог чака всеки един от нас. Ако се е отклонил да се върне, да се върне и когато се върне, го прегръща, радва му се. И много от тия, които са отклонили, не смеят да се върнат в църквата. Не смеят да се върнат, защото съвестта им е глузна. И те си мислят сега, като влезна в църквата, че кажат, о, той ходи насам натам, върше насам натам, прави безобразие и сега идва да се кае. Нема да кажем така. Никой нема да каже така. Въобще не ни интересува какво си вършил, какво си правил. Ще ти се зарадваме, като ти видим и който и да си, ако се върнеш,
ще ти се зарадваме, защото така ни е научил Исус Христос да не бъдеме като оня син, който той е мой син, пояде имота ти с блудници и пияници, сега си му заклал угоеното теле. Синко, всичко мое твое, ти си с мен и аз съм с теб. Това са хората, които пребъдват в църквата. Но той, мой, твой брат, загубен беше и се намери. Мъртъв беше и оживя. Не е ли нужно да се зарадваме? Затова, мили брати и сестри, нека да се радваме, когато нова душа повярва, както каза и брат Благой. На небето е радостен празник. Небето ликува, когато нова душа се кае. Но, за съжаление, на небето има траурни дни. Библията не го пише, но на мен Божия дух ми каза една нощ, когато ми каза застани цяла нощ на молитва. Сутринта ми каза, че на небето има траурни дни, когато някой християнин, който е купен с много ценната кръв на Господ Исус Христос, за която няма цена, няма аналогия във Вселената с каквото трябва да се сравни кръвта на Исус, този човек много евтино се продава. Той се продава за пари, продава се за слава, продава се за репутация, за служба или за нещо друго. Небето тъгува за такъв човек. Да не бъде с нито един от нас. Това да не бъде. Нека да помниме, че Исус няма да ни бие, няма да ни наказва, ако ние се отклониме, защото Той скърби за нас. Но какво ще се случи, когато започваме да вършим грехове? Отново ще го нараним. Отново ще нанесем удари върху тялото му, отново ще го унижим. Защото човеците знаят, че ние сме християни и ако се държим в света като нечестивци или се напиеме като прасета, ние излагаме нашия Спасител, ние излагаме нашия Небесен Отец и тия хули, които ние ще бъдем виновни, ще дадем повод на хората да хулят нашия Господ, ще бъдем ние виновни и ще нанесем рани на Неговото тяло. Ще нанесем рани на Неговото чело с търнения венец. И затова трябва да пазиме това, което Той ни е дал, това съкровище. Да пазиме този бисер, който сме го намерили. Хората и маняри ходят, търсят. Нали, аз в една от книгите там, по пътя към Исуса, съм разказал, че сънувах сън, че вървех из гората и там един старец седи на един пън с бяла брада и казва, ритни той пън. И аз като ритнах пъна, отдолу се откри един такъв пиратник, му викат към нашия край котел, пълен с жълтици и с капоцени. И той казва, затвори, служи пъна, но това аз бех дете тогава. Това съкровище ще намериш, когато пораснеш. И аз, когато пораснах, повярвах. И сега в тая книга идват от Русе, се обаждат, от Каварна, от Барна и Маняри, идват дома. Моля ти се, къде е това съкровище? Кажи къде се намира. Абе, човеци, това не се отнася за злато и за жълтици, бе. Това се отнася за Небесното царство. Абе, нищо, бе, ти кажи, вика. И ти от Каварна, абе, ние имаме специално разрешение от президента Първанов, вика, да търсим съкровища, защото държавата е бедна, вика, ако се намерят съкровища, да подобрим положението на народа.
Верно, положението на народа ще се подобри, когато българският народ намери това съкровище, което Господ ни го предлага, Небесното царство. То не се купува нито с пари, нито с някакви мъки, труд или работа, или хубави, или добри дела. Нищо не може да ни помогне. Верно, това е истина, което казва брата, дела, вяра без дела е мъртва. Апостол Яков казва, вяра без дела е мъртва. Покажи ми вярата си от делата си, аз пък ще ти покажа делата от вярата си. Тия неща трябва да върват ръка за ръка. Но не може това съкровище да се намери. По друг начин, освен чрез вярата в нашия Господ Иисус Христос. Затова, ако ме чувате и маняри, стига сте ровили по горите и Балканите, ами намерете пътя към храма. Влезте в Божия храм, помолете се и ще намерите това, което търсите. Защото виждаме, чуваме сега и тоя милиардер руски, че са го ликвидирали, са го обесили. Каква полза, като беше милиардер? Верно е, всички ще минеме през тая врата. Ще минеме през тая врата. Не може, искаме, не искаме, ще минеме. Но много е важно къде ще се събудиме. Къде ще се озовеме? Дали при тоя, който е дал собствения си син заради нас, и той е негов син, който умрял за нас, или сме му обърнали, сме им обърнали гръб и ще се намериме при тия, които са неговите врагове. Много е важно къде ще се събудим. Затова нека да се молиме, за да не паднеме в изкушения, защото Исус казва, молете се, молете се, бдете и молете се, за да не паднете в изкушение, защото ще дойдат много тежки дни, те ще дойдат, Исус го е казал. Ще дойде време, когато няма да може да се търпи. Дори Сатана ще се опита да събори и избраните, които Бог е избрал да му бъдат служители. И той ги събаря, ние виждаме как ги събаря. Нали? Събаря ги. С какво? С пари, с слава, с величие. С мисълта, че те вече едва ли не са станали богове. Едва ли не са богове. С гордост, а гордостта събаря. Събари, гордостта събори Сатана. Гордостта събаря всички ония, които се отклоняват от пътя на вярата. Събори една трета от ангелите и Господ ги върза и ги хвърли в тъмницата и ги пази, за да не насъда, защо те са отстъпили от него. И ако човеците има опасно, и ако ангелите има опасно да отстъпат, такава опасност има и за нас, да не бъде с нас, да отстъпим от вярата си. При никакви условия, никакви обстоятелства. Много не се иска от нас. Вярвам, християнин съм, край. Вярвам, ама ти си заблуден. Както казва брата там в казармата. Ма пеги бе, ма ти си заблуден бе. При мен идваха същата история в работа. Абе ти си добър работник, съвестен си. Защо съм съвестен? Защото имам страх от Бога, затова съм съвестен. Те това не го разбират. Ама си заблуден. За кого съм си заблуден? Ма Исус Христос вика не е съществувал бе. Ма той е митология, той е мит. Той е като крали Марко. А викам ти, обичаш ли? Кого? Исус Христос. Мраза го! Ето доказателство. Кое е доказателство? Че Исус е жив. Е какво доказателство? Ми може и да мразиш нещо, дето го нема. Мразиш го, защото той е жив. Затова го мразиш. Затова го мразите. Защото е жив. Вие, които го мразите и го гоните и го преследвате. Защо преследвате християните? Тие най-лоши хора ли са преследвате? Най-лоши работници. Най-лоши работници ли са? Кръци, разбойници ли са? Какви? Защо ги гоните? Защото са заблудени. Защото сме били заблудени.
Дай Боже целият български народ да се заблуди като мен и теб и да повярва в Господ Исус Христос. Ето откъде ще дойдат богатствата и промяната в живота на българския народ. Оттам ще дойде. Сега говорят, разправят се, това да направят, онова да направят. И никой не се сеща да каже, абе, трябва да се покае този народ. Тогава ще дойде благословение върху този народ. Тогава ще дойде, когато народа се покае. Искам да ви кажа и това, че постоянно се говори, да не попаднем и ние в този осъдителен дух, се говори по интернет, обаждат ми се от Германия, ти знаеш ли какви статии се появиха, че сега Йоан Павел II, викат, е погребан, седнал с някакъв триъгълник нагоре и той е, който получи рана, вика, от Акджад, ето го стреля, и сега той ще възкръсне и това е личността Антихрист. Абе хора, вие имате ли акъл, бе? Как ще възкръсне Йоан Павел II? Това е лъжа, защото Антихрист трябва да бъде на Христова възраст. Той трябва да бъде прият от евреите, от израелския народ, от они евреи, които не са приели Христос. Под евреите не разбирайте си само държавата Израел, защото в държавата Израел има църкви. Има църкви, има евангелски църкви, които са стабилни, силни. Първите християни са евреи. Исус е евреин, майка му е еврейка. Йосиф е еврейн. 12-те апостоли са евреи. 70-те апостоли са евреи. Те са евреи. 500 повярваха. Първо 120. 500. Всичките беха от еврейската нация. Но след това Господ пожела да се пръсне благовестието по целия свят и вече няма грък, няма юдей, няма българин, няма турчин. Който вярва в Исус, той е сънаследник на Христа. Сънаследник на Христа и ще наследи това, което Христос е наследил. Тук искам и да кажа 2-3 думи, може и да се отклонявам, но тъй като се срещаме и се спори с разни хора, човеци, които твърдат, че първото възкресение е станало от времето на Константин Велики, той е направил религията държавна религия и от тогава са управлявали светиите. Управлявали са 1000 години светиите. Обаче, ако последно ми се върнем на историята назад, ще видим какви светии са управлявали човеци. И сега има такива, чета там една книга, някакъв американец, нали, като обяснява това светийско царство, че то няма да бъде 1000 години, а от сега нататъка ще бъде и може да бъде хиляди години, но от тогава е започнало вече и нещата са се променили. Да не се заблуждаваме. Да не се заблуждаваме. Ние може би в събота пак ще говорим и по същите въпроси. Защо? Какво значи светиите да управлява? Какво значи Исус да управлява? Какво значи? Римската империя, светии ли беха? Инквизицията, пресредните кое? Какви светии? Поред некои числения са избити 9 милиона. Наполеон, какъв светец е? 8 милиона в Европа избил. Хитлер, какъв светец е? 55 милиона са избити. Светии ли управляват момент? Светии ли управляват? Светиите вика управляваха. Това е лъжа, ние трябва да говорим истината. Ние вярваме, че ще има първо възкресение, ще има грабване на църквата, ще има, ние го вярваме, Исус го казва. И тогава ще управляват светиите. Исус ще управлява земята 1000 години. Калвин се подиграва, оние ги нарича милениунистите, милениунистите, които вярват в милениума, защото 1000 значи един милениум от 1000 години. Аз го вярвам, защото така го пише.
И това слово е верно и истина. Макар че много човеци не искат да го повярват и казват, не, това не се от нас, той е минал, той е свършил. Какво е минал? Къде е минал? Кои светии са управлявали? Кои светии са управлявали планетата? Концлагерите в Германия. Не мога да кажа хората, 6 милиона такива евреи, не само евреи. Аз съм ходил в Бухенвалд да видя там. Горели са ги, горели са ги. И след това пепелта от изгорените тела са торени долу картофите в равнината. Германците си торени картофите с пепелта от изгорените човеки. Това светии ли са? Ами да не говорим за ГУЛАГ в Русия, за Сибир, за кой знае още какви, па далече да не отиваме да погледнем България. Белене, Ловеч, Скравена, Ножарево, не мога да ги изброиме. Ножарево, тия, дето измреха там, дето управляваха и ги биеха и ги трепяха, те светилица. Това са лъжи. Сега американците там им е добре, нали, 100-200 години управляват американци и си мислят, че така е по целия свят и сега светиите управляват. Какви светии управляват? Какви светии управляват момента Вселената? За какво управляват? За богатство, за слава. Тия, как ги наричат, олигархи или какви век? За кво им са тия милиарди на олигархи? Ми хората гладуват, мизеруват. Мислите, че им е лесно на тия. Ние не ги похваляваме. Макар, че медиите ги похваляват, тега, ето този пламен, браво на него, запали се. Не го похваляваме, не го признаваме за герой. Не е герой такъв, който се пали и се самоубива. Защото самоубийството писано е тук. Който разруши Божия храм, него Бог ще разруши. А храмовете сте вие. Телата, нашите храмове са нашето тело. И всеки човек, който посегне на живота си, за да разруши храма си, ще гори в огъня, ще гори в вечния огън. Това е истината. Не бива да се заблуждава народа и да се лъже народа, че ето, давайте сега да се гориме, давайте да се самоубиваме, за да се променят нещата. Нищо няма да се промени с това. Давайте да се каеме, това ще промени България. Давайте да се каеме за национални грехове, за лични грехове, за родови престъпления грехове. Да се каеме и Господ ще промени нещата. Но не се съгласявайте с тия лъжи, които идват главно от там, от Запад, както и сега казаха ми, нали, че в една църква там са дошли едни големи евангелизатори и са казали, няма да има възкресение, ще има присъствие. И те го слушат и казват, ми така е. И как ще е така? Така ли е в Библията, така ли казва апостол Павел? Ако няма възкресение, празна е нашата проповед. Празна е и вашата вяра, ако няма възкресение. И ето тук ние четеме, че той, когото възкреси Христос като пръв плод на възкресението, ще оживотвори и нашите тленни тела. И цялата Вселена очаква, създанието очаква да ни види като наследници на Бога, възкресени в тела, които не умират, в безсмъртни тела, които, както казва Исус, такъв и да иска да умре, няма да може, защото тялото му вече е прославено и то не умира, не може да умре. Не може да умре. Отхвърлите такива еретици, не ги слушайте. Слушайте си Словото Божие. Четете това Слово Божие и вярвайте на това, което е писано тук. Не всичко е записано тук, наистина. Апостол Иоанн казва, ако всичко се опише и се запише, каквото Господ е извършил, няма да стигнат книгите на този свят. Няма да стигнат книгите.
Но ето, появяват се такива, и тук брат Тодор ми даде една книга, една такава тухла. Много се е трудил това момче Владимиро, обаче е изопачил символа на вярата. Прибавил е към символа на вярата, махнал е Святия Дух да го няма, не може. Нали, някои евангелисти не искат да чуят за светиите, обаче ние трябва да се учим от всички човеци. Един пример има в живота на свети Василий, това са стълбове, свети Василий, свети Григорий, които са устояли на ересите на по първите векове. И там един управител му казал: Василий, ще нареда цялата държава да приемат християнството, но трябва да измениш символа на вярата. Само една дума да махнеш. Коя дума да махна? Махни тая дума, където пише, че Исус е единосъщен с Отца. И аз, нали, ще нареда, няма да ви гона християните, ако обаче не я махнеш утре, ще бъдеш мъртъв. Много е добре императора да нареди да се махне, да се приеме християнството и той да се покае, но не мога да махна тая дума единосъщен. А аз искам утре ти да устоиш на думата си. Защото като ме заплашваш, че ще ме убиеш, ще бъда мъртъв, искам утре да си изпълниш заплаха. Утре сутринта ще видиш. Но какво се случва? През нощта идват и търсят къде е, той е Василий. Василий е в затвора. Сина на императора, римски император, е болен и умира. Мъчиха се там разни блъхми, разни да го лекуват доктори и казаха, има само един Василий, който може, ако се помоли за детето ти, да оздравее. Идват, взимат го и го спасяват. Не може, господин управителю, да изпълниш думата си, защото Господ не разрешава. Така прави Господ. Така спасява Господ своите си. Не може да се променя символа на вярата. И сега, съжалявам, но има методистки символ на вярата, баптистки символ на вярата. Ма кой ми дава право да изменяте символа на вярата? Защо? Какво не ми харесва? Какво не ми харесва от това, което е написано? Роди се от Бога. Светлина от светлината. Бог истинен от Бог истинен. Роден, несътворен. Всяка дума си има значение. И затова внимавайте и не приемайте такива изопачавания, такива изкривявания, защото ще отпаднеме от тая благодат и ще се мъчиме със собствени усилия да стигнем до некъде и няма да стигнем до никъде. Няма да стигнем до некъде. Но тук апостола говори за себе си, разбира се, великия апостол Павел. Можем ли и ние да го повярваме, че това е истина? Нито дълбочина, нито височина, Нищо не може да ни отлъчи от Божията любов. Не може, защото Божията любов ни държи. Божията любов ни държи при себе си. Бог ни пази. Бог ни пази. Можем само ние да се отлъчиме сами от Божията любов. Йерусалиме, Йерусалиме, колко пъти исках да събера, да те събера, както кокошка събира пиленцата си под крилата си. Колко пъти исках, но вие не рачихте. Ето, дома ви остава пуст. Йерусалим не пожела да влезне под крилата на Господ Исус Христос. Аз вярвам, че всеки един от нас е влезнал под крилата на Исус и Той ни пази, и Той бди за всеки един от нас. И както кокошката пази пиленцата си
но тя е немощна, макар да доде и куче, и бълки, и лисица, тя ще се хвърли да му издере очите, да не посегне на пилицата си, а колко Господ, който е всемогъщ, ще опази своите пилета. Ще опази своите агънца. Но трябва. И днеска, и нощеска, и утре, и други ден да тичаме, когато ни викне, да се скриваме под крилата му. Да се скриваме под крилата му. Да не бягаме от общението с Него. Да не бягаме от молитвата. Да не бягаме от Словото му. Но да седнеме, да се насилиме от Йоанна Кръстителя и насетне. Божието царство на сила се грабва. И ние трябва да се насилиме да отидеме на църква. Не ни се ходи на църква. Като отидеме, не ни се излиза от църква. Не ни се ходи некъде да отидеме, нали, на благовестие в някой дом. Като отидеме, не ни се разделя. Какво означава това? Означава, че има сили противни, които се стараят да ни отблъснат, да ни отлъчат от Божията благодат. Да не бъде. Господ да ни даде сили да устоиме до край. До край. И да можем да кажем заедно с апостола: пътя свърших, вярата опазих, сега ми остава венеца. Но във всичко това ставаме, тук е не грешка, сигурно, не във всичко. Но във всичко това ставаме повече от победители, чрез този, който ни е възлюбил, понеже съм уверен, че нито смърт, нито живот, нито ангели, нито власти, нито настояще, нито бъдеще, нито сили, нито височина, нито дълбочина, нито кое да е било друго създание, ще може да ни отлучи от Божията любов, която е в Христа Исуса, нашия Господ. Да не се смущаваме, да не се притесняваме, да не се срамуваме, да не се страхуваме, да призоваваме Божията любов, нашият Господ Исус Христос, защото Той бди за нас, бди за всеки един от нас. Сега аз искам да предложа няколко, обадиха ни се от Пещера за едно момиче, което е депресирано. Вижте какво става в този дом. Тия хора, майка, дъщеря, две дъщери, баба, си се молят къща. И Господ Бог ги кръщава със Святия Дух. И те говорят на нови езици. И се молят. И Бог им дава откровения, видения. Дома им става църква. Но идват такива учители, които: а това не е от Бога. Това не е от Бога, не го прави. Това не го прави. Ето тук има едно момиче по същия начин. Говориш ли: о, не, това не е от Бога. Това не е от Бога. От Бога е. Защо е от Бога? Защото Исус казва: а повярвалите ще ги следват тия знамения. С името ми ще изгонят бесове. Ще говорят на нови езици. 14 глава от послание, първото послание към Коринта ти говори цялата глава за тия езици. Ще се моля с ума си, ще се моля с духа си. 12 глава говори също дарба за разпознаване на духовете, дарба говорене езици, дарба такова. Как може да режете от Библията и да говорите това от дявола? Нима Исус ще каже на хората нещо да търсят, което е от дявола? Нали той казва: ако вие поискате от вашия баща хляб, камък ли ще ви даде? Ако поискате риба, змия ли ще ви даде? Ако поискате яйце, скорпия ли ще ви даде? Колко повече Отец ми ще даде Святия Дух на ония, които искат. Ама които не искат, няма да има. Които искат. И как така вие казвате някои учители, че това е от дявола? Какъв дявол? Ние да не би да се молиме на дяволите. Какъв дявол?
знам, че не годуват за това, което ние говорим. Обаче ние трябва да говорим истината, без да се съобразяваме с това какво ще кажа човек. Без да се съобразяваме. И така предлагам целият този дом да се молиме за Лиляна, за Ивана, за Надежда, за Мария. Обаче забравих баща име с опериран от тумор в главата. Левата му страна почти от главата му я няма, но той ходи. Получил е след това инсулт, но му забравих името. Да се молим и за техния баща на тия момичета. Господ да го дигне напълно за мета левия крак, да го възстанови левата страна от инсулта, да може да се самообслужва и цялото това семейство да бъде благословено. Едно момиче на една наша мила сестра, тя не е разбрала, но то явно е вързано от такъв дух, хубаво, стройно, добро момиченце. Счита, че е много пълна и престава да яде и ходи и повръща, за да може да стане тънка и висока и ще хване тая наречена анорекция, от която анорекция много млади момичета си заминават и умират. Да се молим за това момиче, вяра, Бог да го и цери. Нейният брат пък по цели нощи, по цели нощи, играе игри на компютъра. Аз имах един брат от Самоков, ми беше квартирант, работеше шофьор и ме пита, брат Петре, може ли на компютъра малко да поиграя там, някаква игра, може, валю, сяде. И той седне да играе, сутринта аз ставам, той на компютъра. Ма, какво правиш? Ма, аз още не съм. Ма, ти си шофьор, бе, ти ще заспиш на волана и ще изтрепеш хората. Какво е това? Еми, я да видя какво играеш. Некви там търсят минили, не знам какви беха. И вечерта седам аз на търса мините, тук да ги намеря, и тая мина, оная мина, намирам ги, не знам какво. Кога погледнах един часа през нощта. А това е такава измама. И там дойде, некой дойде там, не помня, брат Колю, викам, абе я изтри всички игри тук от окупата. И той ги изтри. Валю идва, брат Петре, може ли да поиграя? Може, сяди. Търси ги, ама нема ги игрите, ами нема ги. Нема ги, бе, човек, ти си шофьор, бе, как може цели нощи? И сега това мче Павел, майка му казва, от цели нощи студенте, цела нощ играе игри и сутринта отида да спи в университета там, да дреме на лекции. Си разбиеш съня, съня като се разбие, разбива се цялата система нервна. Да се молиме за тия младежи, за такива младежи, Господ да се смили над тях, да се молиме за едно семейство на сестра Силвия, тя твърди, че е изфърлен, ние ходихме с брат Димчо. Тя не се съгласи тогава, беше натрупал един куп дискове на тия. Рок, музики, сега казва, че всичко е изфърлен. Дай Боже да е изфърлен. Има проблем с семейството. Очистете, милички, скъпи братя и сестри, домовете си. От окултна литература, от тия дискове, очистете си, чрез тях влизат неканени квартиранти в домовете. Неканени квартиранти. И изповядват хората. Блъска се, треска се. Моята комшийка отдолу казва, ето камина покрай мене, някаква като в седа си пред телевизора, изведнъж и се удари в стъклото. Бам! А викам, какво гледаше на телевизор? Еми, некви гносоти. Еми, ето ги гносотиите, те влизат от телевизор. Те влизат от там. Удари се, вика и гръмна. Трябва да дойда да се молиме. Викам, ела, заповядай.
Обаче като ме види, почва да говори за кумши, като отгоре. Викам, не, ако идваш да се молиме, спираш, отиваш да се помириш с нея да искаш прошка. Как ще искам прошка? Не може, първо, няма да има резултат. Нека сега се молиме, ще се молиме за брат Антонио, за Елия, за Норчето, за... Боли ли те главата още? Не. Не я боли вече главата. Защото тя вика, боли ми главата. Ако некои друго боли, ето гледайте, молихме се, не я боли. Те боли ли те главата? Ако некои има, ние пак ще нарушиме това 8-те, това 8 часа. Но ако има некои да прослави Бога, да стане и да каже, жив Господ, слава да бъде на името му, благодаря ти Господи, че ме изцели. Кажи пан. Искам да прославя Бога, защото наистина напоследък ми се случиха някои неща, имах болки, но буквално болките ми минаха, защото се молих с вяра. Изкълчих си кръка за щупване, едва ли не, и други болки имах. Появява ми се болка, като се появи болка, викам Господи, ръцете съм ти помогни ми, болката ми минава почти веднага, аз съм лекар. Мога да се натъпча с лекарства да ми мине, обаче Бог е велик, но само с вяра. Само с вяра, нищо друго. Това е 10 и повече години не пия лекарства, въобще не пиете лекарства. Само Бог е велик, единствения спасител, изцелител, универсален лекар. Казвам ви го, изпитал съм го много пъти. И през инциденти съм минал и ме е спасявал. Няма друг като него, благодаря на Бога. Слава на Бога. Друг има ли да прослави Бога? Искам да благодаря на Бога. Ела тук по-близко да те чуят, да те запишат. Ето като като като. А, така, говори се. Миналия вторник бях тук на служба и се чувствах добре. Молихте се за мене и Господ ми даде освобождение. И му благодаря, защото сега се чувствам да съм много добре. Добре, слава на Бога. Благодариме на Бога. Ето, резултата е на лице. Не сме ние. Исус, Господ, Святия Дух. Той. Той лекува. Той премахва главоболие. Той изцелява. Той върши тия чудеса. Ако няма друг, да се молим. Кажи. Ето, виждате ли лекарството за главоболие? Славене на Бога, пеене. Почваш да пееш, духът ти пее, тялото е немощно, но в крайна сметка духа побеждава и това главоболие се махне. Така е, Цветелина. Ако имаш проблеми, пей и слави Бога. Пей и слави Бога. Норе, друг какви? Кажи за майка ми. Кажи. В първи момент се оплаших, грабвам телефона, звъня на бърза помощ.
Да, па линейката. Викам Господи, веднага тогава се сечекам, Господи, не мога да излъжа, че мама е на 50-60 години, а те няма да дойдат. А до сутринта, как ще издържи тази жена? Лежи пъшка, децата са малки, лежат в другата стая, не могат да грабна на таксите да работи на бърза помощ. Как да оставя посред нощ децата? И казвам, какво да прави Господи? И в един момент викам, става. Ако не мога. Викам, ставай, хванах и за ръцете я сложих да седне. Викам, мама, аз знам, че ти си кротка жена, забражена, обичаш Бога. Но тук има някакво нападение, нещо съм направила грях. А, няма, мама, нищо не съм направила. Викам, вчера беше задушница. Ти ходи ли на гробищата? Ами ходи. Раздаваха ли ти? Вика, раздаваха ми, взима ли? Да, зеко, обаче не го яда, аз го хвърлим. И защо го взимаш? И вика да не ги обидя, мама. Така ли, викаме, съм обидали. Сега искай се прошка и ще се молим и ще пеем. Изпяхме няколко песни и мама, има температура, сутрата все едно, че нищо не бил. Слава на нашия велик Бог, че ни дава много в такива моменти, какво да правим и ни дава сили да пеем. Слава на Бог. Брат Христо, дига се ръка. Да благодаря на Бога, че ми пази полицията и пътищата, че ми помага в всякото отношение. Моля го да ми дава си да не се грешавам, защото когато се греша, получавам неприятни неща. Не, да не се разгневявам. Добре. А брат Георги? Благодаря на Бога, че продължава да разкрива грабителите. Да го молим. Ще се молим и тези грабители да ги разкрият. И да ги устрели. Не само да ги устрели, но и да ни защити от грабители. Амин. И духовни. А всякакви грабители, сутринта говориха, че нещо са вземали са решение вече, това, което са... Аз не знаех, че има такава заповед, но брат Христо каза, че преди просто са ги карали да си свалят радиаторите, а последната заповед била, който се отказва от парното, няма право да си свали радиатора и там този уред да стои, за да и хората казват, добре, аз съм си направил камина с въглища и ура да ми очите и трябва да плащам на теца там, на парното. Ами сега са издали такава заповед, който иска да си свали радиаторите, даже и тръбите, както ти искаш, да се махнат тръбите. И който не иска да не плаща, защо ще плаща за нещо, което той не го ползва. Не го ползва и ще плаща парно, защото тръбите минавали покрай него. Да, тръбите ще бъдат отвънка. Брат Георги, кажи. Значи, първо искам да предам една нужда радио от Гърция и ми изпратил СМС, че на тях на близка предстои операция на крака и се помолим да мине операцията успешно. На крака? Да, на тях на близка, не на Иванка. На артерия на крака ще ревалтира. И да благодаря на Господ, че нашето момиченце се възстановява успешно след операция на успешно. Слава на Бога! Благодариме, че окото се оправя, ще се молим. Кажи страна. И аз искам да предложа една нужда. Утре, от утре до петък вечерта, включително Илия Иванов ще бъде в Смолян. И понеже там има доста голяма панзира срещу християните. И да ги подкрепим така, че там да се събуди народа, да се обърне. Да не се получи конфронтация в Смолян, да нема такива неща. Да. Защото някои имат интерес да има конфронтация, за да ги насъскват едни срещу други, понеже идва избор, идва за да гласуват за тях. Кажи, брат Тодор. Да се отмолим за Кристиан от Варна, дето е на хемодиализа. Да, това момченце е на хемодиализа Кристиан. За Кристина да се молим и за това нейния дом. За баща и Георги, който има ракови образование, за Красимир. Да, за друг. За Красимир да се молиме Господ да го освободи и развърли, за Зарко. И така, всеки в собствените си молитви може да каже какъв е проблема, за да може Господ да... За Мариела да се молиме да не се отклонява наляво и надясно. Господ да я защити и опази. Защото
Сега обади ми се една сестра на Веселка майка й. Нали, те са от тия Борисовите, не знам, да, от, да, от банки, там от Вертикал. И казва, както се молих, и се казва една дума, някаква дума, и тя се обадила на... Повтаря се една дума и попитала зетци, Миро, какво означава тая дума на английски или на някакъв език е объркване. Объркване. И изречението означава, идва голямо объркване в целия свят. Объркване на младежите, объркване на момичета, объркване, объркване на умовете им. Това е дух на объркване. Какво е това объркване? Духа на... Антихриста. На кой беше? Кое? Къде стана объркване? Вавилон. Вавилон! Това е духа на Вавилон. Това е духа на Вавилон. Объркване, хората ще се объркат. Няма да знаят какво правят, не знаят къде отиват. Объркване в бизнеса, объркване в работата, объркване в семейства. Ще се молиме за Силвия. Има проблеми в семейството, неко объркване. Сина е това мъже и цял ден пред компютъра. И стигат с тия компютъри. Защо се оженил? Имаш дете, имаш жена, погрижи се малко. Там на компютъра и компютъра, айде. Явно е, че има и зомбиране, което е умишлено объркване. Умишлено объркване на хората. Просто тя искаше много да ми говори, но наложи се така, защото аз ми се обади сестра ми да се обада на Тошко, той е в Южна Африка. И така прекъснахме разговора, дали са и се още неща. Ние благодарим на Бога. И затова казвам на ние, които имат дарба за тълкование или пророчество, да не ги заравят под земята, а да се молиме това объркване да не влезе в църквите. И тя като ми говори и като знам отросен от другите какво се проповядва, няма да има възкресение. И половината хора ще повярват, че няма да има възкресение, няма да има грабване, няма да има това. И какво, не... и какво ще има? Тогава какво ще има? Ще има объркване. Това е задачата на тия лъже пророци, да влезат в църквата и да говорят лъжи. Да говорят лъжи, за да може да се объркат хората и да се чудят какво да правят. Дръжте се за Бога, пейте, хвалете Бога, пускайте си песни. Това са молитви. Духа хвали Бога, когато пееме, когато се молим. С духа си и с ума си ще се моли, но и с духа си да се моли. Оние, които имат кръщение Святия Дух и могат да говорят на други езици, не се притеснявайте, не го задушавайте, а го пуснете да говори. Защото той говори тайни на Бога. Говори тайни, той знае какво е нашето състояние. И ходатайствува нашия дух, говори тайни на Святия Дух и той ни защищава и ни пази. И не ги слушайте тия учители, които казват това е от дявола. Не може да е от дявола, защото ние го усещаме, когато се молиме на език, че ни посещава Святия Дух, ни изпълва със сила. Тая сила не е от дявола, а е от Бога. Така, нека да се молиме. Друг, ако има нещо, да кажа. Искам да кажем нещо. Кажи, брат Иване. У неделя, като се молихме, казаха да се молиме за България. И как се молим така? Тук един кладенец, ето толкова, с бистра вода, а вътре у кладенеца една видра. Знаеме, че видрата е най-хитрото животно. И бива рибите. А? И лови рибите, яде рибите. Да. И не гледа към мене, а обърнала гръб и гледа настрани. И аз предложих и се му. Ами, значи трябва да се молим за България. За България. Той е дух. Това е някакъв дух на... на подмамбане и унищожаване. Вие знаете, че рибата е символ на християнина, нали? На християните. Рибарите, от сега ще ловите човеци. Сега,
На мене ми се даде един сън, че тук при нас идва някаква магиосница. Дали на това събрание или на другото, не знам. Но брат Иван имаше видение зад мен една черна сянка, не тая събота, миналата, и аз като четех и когато проповядах, усещах, че някой се опитва да се вмъкне в думите ми и да кажа нещо, което не е верно. И тогава, нали, другия път се молих, нещата се разпръснаха. Предупреждаваме, сега не обвинявам никого тук, но ако има такъв човек, който занимава с окултизъм, с врачуване, с магиосници и други работи, страшна работа. Ще гори като факел. Цяла вечност ще гори в гиената огня. Но ние ще се молим и трябва да се молим, Господи, защити църквите си, защити народа си, защити домовете ни. Ето го и това объркване, това е объркване на дъщерята. Това е объркване на някои сестри, това е объркване в... Дето го видяхме в Пещера. Объркване на наши сестри и братя. Объркват се, защото се отклоняват, вярват такива фалшиви учители. Те се идват като велики, велики учители. Велик учител и се събрал в НДК, сега няма да има възкресение. Ми изгонете го, бе! Как няма да има възкресение? Как няма да има възкресение? Ще има присъствие. Добре. Значи обладаните хора са пуснати на свобода в психиатриите, нямат пари, няма лекарства и всички обладани хора са пуснати... По улиците, по тролейте, внимавайте, може да се натоварите от един човек, който седи до вас в тролея или в метрото там. И ако е натоварен, ако ти го презреш или го намразиш или настъркнеш срещу него, това дух може да те удари. Освен това има асоциация на децата болни от епилепсия. Епилепсията е много видове и я лекуват по абсолютно неправилен начин. С лекарства приспиват ги децата, за да са спокойни. И разни психолози се занимават кой знае с какво, за да обладават уж духовете. Тъпчат ги с лекарства, по абсолютно неправилен начин се действа, трябва да се молим тия духове да бъдат стринати и унищожени. Защото да няма психиатри и няма. Слава да бъде на името ти, Господи, слава тебе! Благодариме ти! Благодариме ти, Отче святи и праведни! Ще погледна милостиво на нас грешните и прати Твоя Син да пострада тук заради нас. Господи, благодариме Ти, Исусе, че Ти търпя да бъдеш предаден от един Твой ученик, да бъдеш бит, унижаван, заплюван, закован на кръста и умря в страшни мъки заради мен и моите брати и сестри. Ти умря за България, Господи. Молиме Те, Господи, тия тайни врагове на християните, тази видра, тоя демон, който се опитва да обръква особено младежите, ние те молиме да бъде премахнат от България. Господи, разруши плановете на дявола за това място, за тая църква. Разруши плановете на дявола за България. Господи, помилвай ни, молиме те за младежите. Господи, дай им, Господи, да разберат да не тичат по тия рок-концерти, да не тичат по тия гей-паради. Господи, да не се заразяват. Молиме Те, вразуми народа ни, вразуми управниците. Господи, и занапред Те молиме, разкривай грабителите в управлението на България. Разкривай ги, грабителите, Господи, в здравеопазването, грабители където и да са, разкривай ги, изобличавай ги, Господи, защото народа пъшка и стене. Ние те молиме, Господи, за тия души, които ги споменах. Молиме те, Исусе, за тази душичка от Пещера, Лилиана. Съвършено освобождение от объркване на ума и сърцето й. Мир и радост, Господи, в Ивана, сестра й. Разруши делата на дявола в живота на баща им. Изцери крака му, изцери ръката му да може да самообслужва. Майка и Надежда и баба и Мария, благослови и спаси ги, запиши ги в книгата на живота.
Молиме те за Силвия, Господи, изцери я, помилвай я и спаси целия и дом, и семейството и спаси, вразуми, Господи, мъжа и да не седи по цели нощи пред този компютър. Молиме те, Господи, и за Павел, това хубаво момче. Вързал го е дявола за компютъра, освободи го от тая зависимост, от тая компютърна наркомания. Развържи младежите, Господи. Молиме те за вяра. Господи, освободи я да не се зарази с анорекция, да не погуби и тялото си, и живота си, и душата си. Защити това момиче. Господи, помилвай го. Мило за Петя, Господи, съвършено и целение на окото й, съвършено и целение на крака й. Господи, благослови лекарите, които я лекуват, съвършена мъдро знание, разбиране им дай, силна памет, Господи, всичко да бъде под Твоята защита и под Твоята воля и под Твоя контрол. Слава да бъде на името Ти. Милост за брат Антонио, Господи, цялата кръвоносна система, продуха я, очисти я, ако има пречка, ако има заболяване на бял дроб, черен дроб, бъбрици, Господи, продуха и очисти, Господи, цели сърцето му и цялата му кръвоносна система. Милост за сестра Елия, изцери щитовидната жлеза, премахни болките по тялото й. Господи, дай съвършено здраве и целение на сестра Нора. Изцери, премахни всяко главоболие. Господи, помилвай я, сине Давидо, смили се за сестра Катя, изцери я съвършено здраве и дай. Господи, помилвай ни, молиме те за брат Димитър, Господи, разруши всяко проклятие, всяка клетва в живота му. Да тръгне работата в бизнеса му и всичко да се оправи, той да живее свободно и да напредва в работата и в семейството си. Промисли за бъдещето му, промисли, Господи, за съдбата му. Слава Тебе! Молиме Те за брат Красимир, Господи, помилвай го, пази го да не се отклони нито наляво, нито надясно, благослови труда му, благослови бизнеса му, Господи, помилвай го, него, съпругата му, и церия, и помилвай я. Молиме Те за сестра Ваня, съвършено здраве и царение. Милост, Господи, за Димитър, съвършено здраве и царение. Милост за сестра Ваня, Господи, и за дъщеря й. Боже, това отклонение да бъде туширено, премахнато в дъщерята й. Господи, помилвай я. Милост, Господи, смили се за нея. Слава Тебе, алилуя! Милост за брат Иван, Господи, цели ушите му и цели очите му. Господи, помилвай го, сине Давидов. Милост за Зарко и цели го и помилвай го. Господи, смили се за него. Слава Тебе, благодариме Ти. Милост за Георги, Господи, изгори раковите образования. Изгори го и помилвай го. Милост за Кристиян, Господи, това детенце, което е на хемодиализа. Молиме Те, Боже, възкреси бъбреците му, възкреси отделителната система, Господи. Помилвай това детенце, Господи, помилвай го, слава Тебе. Молиме Те за Емануела, Господи, защити я от лукавия, защити я от нечестивия. Плановете му да се разрушат, да се съсипат. Господи Исусе, молиме Те за сестра Мария, докосни се до десния крак и цария, и цари главата й, нормализирай, Господи, болките в тялото й, да се премахнат болките, функциите на всички органи и системи да заработят нормално. Боже, помилвай, сестра Мария, милост, Господи, милост, Господи, молиме Те, Господи, за сестра Ана, съвършено здраве и чуй молитвата за нейния син, развържи го, освободи го от всяка измама, лъжа, освободи го, Господи, да спре кръвотечението и той да бъде изцерен, за да се прослави името Ти в неговия живот. Господи, помилвай ни с нас, и в нас остани.
слава, чест и поклон на името Ти. И сега желаем да Ти се помолим, Отче Святи, правени с молитвата, с която Твоя Син ни е научил да се молим. И като се молиме да казваме, Отче наш, който си на небесата, да се свети името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвеждай в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Иисус Христос, Сина Божия, Единородния, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца, и чрез когото всичко е станало, който заради нас, човеците, и заради нашето спасение, слезе от небесата и се въплати от Духа Святаго и Дева Мария, и стана човек, и бе разпнат за нас при Понтия Пилата, и страда, и бе погребан, и възкръсна в третия ден според Писание, и се възнесе на небесата, и седи отдясно на Отца, и пак ще дойде със слава да съди живи и мъртви, и царството му не ще има край. И в Духа Святаго, Господа, животворящия, който от Отца изхожда, комуто се покланяме и го славиме наравно с Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците в една свята, вселенска и апостолска църква. Изповядваме едно кръщение за опрощаване на греховете. Чакам възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. И сега благодата на нашия Господ Иисус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас, с домовете ни, с родовете ни, с църквите ни, с народа ни, от сега и до века. Амин. Ако има видение, да бъде изповядано. Задачата на това обърквен дух е да унищожи душите. Една машина за рязане на дърва, не помна как се казваше, хаспеоли, тя е с една маса и с един диск и на него се режат дърва. Много остър диск с много големи зъби е диск. Да. Това видим. За компютърната зависимост чуваме една дума демони. И виждам тъмнина и свети само екрана на монитора. Ами тия демони ги бързват там да ги съсипат здраве.
нататък да разширява. Дай Боже Господ да чуе и да види. Така. И за брат Иван, виждам, че очите му светят като халогенни крушки. Силно. Може би Бог ще му дава видения и откровения за да вижда това, което обикновено се очи не вижда. А когато ти се молеше в благословението, един фонтан с три чучура. Помилва Господ ни. Силен фонтан. Това е, не мислете, че идването на кръста на църква така е празна работа. Бог ни измива, очиства ни, освобождава ни, за да бъдем освободени, очистени и зрели. Така, до нови срещи. Дай Боже. А, има още. Не.